Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България On Air. Днес ще обсъдим много важни теми, като ще започнем от същността на либертарианството и стигнем до хуманитарната криза и бъдещите решения. Подробностите от Кузман след едно кашче разстояние. Здравейте и от мен. В първата част на днешното издание на Boom & Bust ще поговорим за либертарианството като концепция. Що е то? Анархизъм ли е? Липса на правила ли е? Къде се позиционира спрямо социализма, спрямо класическия либерализъм, спрямо чайното партия, за което много се говори напоследък? Има ли го у нас? Традиции? Създава ли се? Подходът към големите теми като правата на човека, оръжие, проституция, наркотици, интересни теми, които ще дискутираме с главния редактор на експертния клуб за икономика и политика екип Стоян Панчев. Той също така е регионален директор на European Students for Liberty. 17 часа ще може да посетите новините до този час с Милена Милтинова, след което в 17.30 се връщаме отново в Boom & Bust. Основната ни тема днес е посветена на хуманитарната криза в Сирия. Разбира се, в следващия един час ще търсим отговорите на въпросите какви са бъдещите решения, адекватно ли реагират европейските институции, отношението на България към бежанците и още. Гостите ни днес ще бъдат политологът доцент Ана Кръстева, преподател в Нов български университет. Архонт Слави Бинев, евродепутат, бизнесмен, вице-президент на Българската федерация по олимпийско тайкондо. Пряка връзка ще направим и с Елисар Башир, част от екипа на неправителствената организация Blueprint. Време да започваме. Казвам здравей на Стоян Панчев. Стоян, да подхванем темата от там. Защо либертарианството и либертарианците в частност, поне според една голяма част от хората в момента, предизвикаха кризата на дълга в Съединените американски щати и в момента заради тях Обама не може да си увеличи разходите и да оправи нещата. Значи тя кризата с дълга в щатите вече отдавна е предизвикана и от републиканци, и от демократи с огромните харчове, които те са натрупали през годините. С огромните харчове както за социални програми, така и за военни авантюризми из целия свят. Това, което в момента се случва там, е по-скоро политическа игра между отделни крила на Републиканската партия, администрацията, Демократическата партия. Това няма чак толкова общо с либертарианството, доколкото тази битка срещу Обамакер е водена от такива политици, които са клонят към либертарианските идеи, така да кажем. Но самото либертарианство няма почти нищо общо с това, което се е случило вече. Това вече е последствие от едни грешни решения в миналото, които в момента започват да дават плод. Нека да обърнем поглед към понятията. Все пак, каква е същността на либертарианството? Защото без изчистване на понятията се получава точно именно такава манипулация, особено на хора, които не са толкова добре запознати, което разбира се съвсем нормално. Една синтезирана дефиниция на това какво е либертарианство може да е следната. Говорим за политическа философия, която е силно скептична към всякакви форми на държавна или властова интервенция в свободните междуличности или междугрупови взаимоотношения, което се пренася в това, че либертарианците са силно подкрепят свободния пазар и в същото време са изключително против всякакви видове намеса на държавата в личните взаимоотношения, в възможността за това хората сами да определят какво да хапват, да пиват, как да съжителство помежду си, когато се обърнем към, да кажем, гей браковете и така нататък. Но това е политическа философия. Това е политическа философия, която има своите тези за икономиката, така и за обикновени неща от живота. От това, което казваш, ако човек не е задълбал в нюансите на либертарианството, ще е малко трудно да се чисто идейно да го разграничи от анархизма, да кажем. От липсата тотална държава. Едва ли не държавата е виновна за всичко, трябва да я няма и нещата ще са окей. Как можем да го ситуираме? Значи, това има голям дебат по повод понятията. Моят личен прочит е следния. Използвам либертарианството като един
общ знаменател на, на нещата. Включвам и самите анархисти, анархокапиталистите, така и тези така наречените минархисти, които смятат, че трябва да има минимална държава, която, както Мизес казва, да се занимава с функцията на нощен пазач. Да се грижи само за защита на частната собственост, чрез нали, съд, полиция и да кажем някакъв вид защита от външни врагове, армия. Отбрана, да. Да. Но аз лично ги комбинирам двете в едно нещо. Казвам, че и двете са вид либертарианство. Просто едните са смятат, че държавата трябва да е минимална, другите смятат, че изобщо не трябва да има. Като мисля, че тези двете са доста близки. И че в момента, в който стигнем до това, до момента, в който това наистина е решаващ проблем, разликата почти ще изчезна, защото в момента, в който държавата отстъпи от всичко, освен тези три функции, за мен и тези три функции ще са се променили коренно и няма да има тази форма, която знаем днес. Така че аз лично ги слагам под един знаменател, като различни школи на едно и също движение. Но ако погледнем днес каква е ситуацията, изглежда доста трудно да може да си представим една система без намесата на държавата. Виждаме, че държавата се меси почти навсякъде. Особено става ли въпрос за бизнес, комуникацията на една фирма с държавата е много по-голяма, отколкото на компанията с своите потребители, за голямо съжаление. Но как може наистина да се обясни с икономически факти това, че без толкова сериозна намеса на държавата няма да имаме хаос? Тоест, дали при свободен пазар, повече свободен пазар, няма да имаме по-малко хаос, отколкото при повече държава? И обратното. Ами, чисто теоретично концепцията отдавна е развита от Нобеловия лауреат по икономика Фридрих Хайек. Той говори за така наречения спонтанен ред, който възникна между свободно договарящи си и търгуващи помежду си единици. Дали ще са индивиди или фирми или групи от индивиди, няма никакво значение. Те сами могат да създават такива регулации помежду си, защото когато говорим за бизнес, често говорим за регулации или за данъци, за едно от двете неща. За наместа на държавата или като регулация, или като иземване на част от създаването в бизнеса чрез данъци. Това, което той казва, е, че тези свободно комуникиращи помежду си, разменящи и търгуващи индивиди, посредством своите договорни отношения могат да създадат такива регулации, които да функционират много по-ефективно, за разлика от, да кажем, тези създадени от чиновници и политици. Защото чиновниците и политиците знаем, че имат едни стимули да действат. Те имат стимулите да действат, да кажем, да облагодетелстват себе си, своите constituencies и близките си фирми, кръгови фирми, да кажем. Докато, когато говорим за клиенти, потребители, фирми, тогава всичко зависи на едно нещо и това е репутацията. Ще ви дам пример, който е така съвсем от живота, съвсем скоро пътувах до Гърция, където вечерях в един ресторант, който беше получил сертификат, награда на един от известните сайтове за пътувания, че е най-добрият ресторант в региона. Това, нали, това не е наложено чрез насилствена на така проверка от местното хей. Лиценз, категоризация. Да, не са дошли, нали, да кажат с полиция лелките от хей, които да кажат, вие тук ви е чистичко, добре. Това е хиляди клиенти са гласували онлайн след това, което са видяли в този ресторант, след като са видяли колко е чисто, каква е храната, какво е обслужването и са казали, това е най-добрият ресторант в региона, може да получи този сертификат. И това е, нали, това е идеален пример за как може частна регулация да съществува без никаква форма на принуда. Защото в момента, в който този ресторант почне да прави обратното, почне да предлага лоша храна, да е мръсно, клиентите веднага ще го сигнализират това и репутацията съответно ще се срине. Такъв дебат се води в момента, между другото. И е хубаво да се взимат такива практики и такива идеи. Нещо, което ти казваш много интересно, Фридрих Хайек изключително много говори за него, именно наличието на норми, справедливи правила, които правят така, че системата на разделението на труда на различните хора функционира. В крайна сметка, хора, които не се познават, хора, които практически не могат да знаят нуждите на другите, но чрез ценовата система под някаква форма успяват да разберат за тях. Но любопитно е, кой създава тези правила в една система на либертарианството? Ако държавата и се иземе тази функция, тук може би трябва да се задълбавим малко между разликата между класическия либертаризъм, минималната държава, либертарианството. Но все някой трябва да създава правила, които да са легитимни. Как се постигат именно това нормотворчество? Ами,
то се постига благодарение на взаимоотношенията между тези отделни единици. Тук може би е, нали, е хубаво да се вмъкна, че може би правилата на едно място ще са различни от правилата на друго място. Правилата между отделни групи от хора ще са по-различни от правилата между други групи от хора. Един от проблемите на централизираната регулация е, че тя залага едни общи правила за всички, които в много случаи не работят за част от играчите в този пазар. Съответно, това се случва по този начин, нали, съвсем както в случая с ресторанта. Хората взаимодействат помежду си, знаят цените, знаят информацията, която те носят, използват, нали, нали, в момента имаме технологии, но класическия пример е, нали, word of mouth. Нали, репутацията, която се носи на определеното сертифициране, дали ще е сертифицираща група или фирма, дали ще е сайт, който, примерно, посещава ресторанти, посещава хотели и им дава оценка. Това всичко зависи от едно нещо на репутацията. И докъде тази репутация се простира в таргет групата от клиенти и потребители. Но виждаме, че очевадно е, повечето свобода носи със себе си повече отговорност. И виждаме, че в една Западна Европа, Съединените американски щати, като че ли масата, разбира се, не може да определяме всички под общ знаменател, да слагаме всички под общ знаменател, но се вижда, че въпреки сериозните проблеми, които са катализирани именно от липсата на свободен пазар и на ефективна пазарна икономика, гражданите се радикализират още по-ляво, още по-силно, желаят държавата да има повече правомощия. Как този омагьосан кръг може да се обърне? По какъв начин? Чрез образование или чрез промяна на менталитет, култура, което обаче изисква доста време? Веднага ще се хвана за последното нещо, което каза. Наистина ще изисква много време. И това, което всъщност опита ни показва от последните години, е, че често това, което е нужно, за да се стигне до по-голям брой хора, е криза. И в момента, в който отново, да кажем, това, което правят централните банки или Федералния резерв, доведе до нов boom and bust, нали, отново ще има хора, които ще осъзнаят какво се е случило, ще чуят какво се е случило. В момента, в който започнат постепенно или едновременно, или зависимо как се случи, социалните системи в Западна Европа започнат да фалират. Те са фалирали на практика, но в момента, в който хората започнат да го виждат, тогава ще има още също голяма вълна от хора, които ще разберат всъщност какво се случва. И елементи са два. Нали? За съжаление, ще трябва да чакаме момента, в който нещо ще се срине от тази система. От друга страна, трябва да съществуват такива групи хора, самия Хаги нарича дилъри на идеи втора ръка, които всъщност да са готови да кажат какво се е случило. Да са, да кажем, предавания по телевизията. Групи, интелектуалци. Интелектуалци. От всякакъв учители, университетски преподаватели, авторитет, които могат да кажат какво се е случило, нали? Които да са подготвени да кажат това стане заради това и това. И това са двата елемента, които, за съжаление, ще са нужни. Цитираш Хайек. Хайек, либертарианец ли, пост може ли да бъде ситуиран в идеята? Ами той е класически либерал, но аз двете неща ги вкарвам в една школа. Да, защото чистите класически по-радикална форма на либертарианците, те отричат монопол на държавата в тези сфери, които ти каза, защита на свободата, отбрана. Аз между другото съм от тях. Аз съм почитател на Мари Ротбард, например, който е така наречен, той е един от бащите на анархокапитализма. Да. Аз не смятам, че държавата има никаква роля в... Изобщо каквато и да е роля в... Но интересно... Ти спомена, че когато трябва да изчакаме момента, в който наистина станем свидетели на един сериозен баст, но видяхме, примерно, в края на 2008 година един от бушоните гръмна, но се появиха анализатори, дори Нобел лауреати, примерно Кругман, който споделя идеята, че не дълговете са проблема, а по-малкото дългове, че трябва още повече дългове. И се вижда, че дори в една сериозна криза, каквато още преживяваме, ние още сме в тази криза и изчистването на тези дисбаланси тепърва ще ги усещаме, виждаме, че това осъзнаване, за съжаление, се извратява още повече и се навлиза в още по-дълбоки проблеми. Чисто на интелектуално ниво, избистрене на идеята. Затова ми беше идеята за втори елемент, който споменах. Това ще са интелектуалците, учителите, преподавателите, ако щете политиците като Ром Пол, да кажем, които ще са там и ще кажат какво се е случило. Защото, нали, ако погледнем големия бум на
както вие спомнахте, Ти партии, нали, чайното партия в щатите, нали, големия възход на Рон Пол, като този конгресмен от републиканската партия, който е един от най-отявлените либертарианци в, в щатите. Изобщо, нали, цялото движение нагоре на това движение в Северна Америка се случи точно след 2008 година, защото, нали, имало е момента, който е създал обстановка, при която хората биха чули нещо различно от мейнстрима, и съответно са съществували групите, организациите, които могат да го кажат, които могат да накажат на хората, които изведнъж са осъзнали, че мейнстрим кинесианската икономика не казва съвсем нещата както трябва, които могат да отидат и да кажат, ами ето ви една алтернативна идея за това как работят финансовите пазари, банковия пазар, централните банки, какво са всъщност. Така че двата елемента ще са важни. Нали? Ако имаме криза, при която ще говорят само марксистите, знаем какво ще се случи. Нали? Ще има радикализиране вляво. Ако имаме криза, при която говорят и либертарианци, и фри маркет хора, ще имаме движение в другата посока. Бидейки концептуално ограничила държавата, либертарианството ограничава държавата, то по презумпция става ясно, че данъците, с които всъщност държавата набавя ресурса, който използва по свое усмотрение, би следвало да са малки, ако дори никакви. Как ще коментираш, може би това е едно от най-интересните неща и за нашите зрители и слушатели, тъй като концепцията на либертарианците по отношение на данъците е много крайна и много ясна. Всъщност точно заради тяхната ясна политическа философия. Ами да, значи нали, мой ментор в Великобритания казваше, че държавата може да е голяма по два начина. По това, което иззема чрез данъци, чрез нали, дълбочината и ширината на своите регулации. Ако се съсредоточим върху данъците, нали, това е, нали, форма на иземане на собственост, насилствено изземане на собственост от тези, които се създали. Създали са стойност, създали са нещо чрез труда си, при което идва монополиста на насилието, както го нарича Вебер, и иземва част от тази собственост, като я използва по изключително неефикасен и, бих казал аз, корумпиран начин. В общи линии тезата на либертарианците е възможно най-малки данъци, възможно най-скоро. Да, но какво ще стане, примерно, с хората, които са в неравностойно положение, които нямат възможности, или, примерно, деца без родители, майки, инвалиди. Да, инвалиди. Държавата общо взето, и това е нейната легитимация, че в крайна сметка се грижи именно за тях. Тя взима, и то взима много често, както си прецени общо взето по своя усмотрение, без да има съгласието на отсреща страна, но пък го раздава на хората, които се нуждаят. Как? Ами, за това нещо има два елемента. Преди държавата започна да го прави това нещо, преди да започна да изземе толкова голямо количество стойност от създателите на тази стойност, има множество частни, недържавни решения на всички тези проблеми. Имало е, например, ето, разходете се в Лондон. В Лондон е пълно с всички стари болници и суиропиталища, състроени от доброволни организации, тръстове от богати хора и църкви. Нали, това са били частни, недържавни, доброволно солидарни, защото, нали, хората отляво обичат да говорят за солидарност, като имат предвид, нали, държавата да дойде и вземе парите и да ги даде на някой друг. Докато аз разбирам солидарност по друг начин. Да разбирам аз да видя, че някое дете е болно, както има кампания по телевизията за деца, които са наистина много болни, имат нужда от средства, и аз да изпратя SMS. Разбирам го тези хора, които събират пари за тях, да отидат при някой бизнесмен и да го помогнат. Може и да помогнете. Дарителство вместо социални програми. Дарителство, също така, съществуване на доброволни каси. Това е нещо, което държавните решения са крауд аут, нали, някъде 20-30 години на 20 век. Съществували са множество доброволни каси, при които, да кажем, всички вие, които работите в телевизията тук, създавате една такава каса. Всеки има членски внос в нея. При нужда на един от хората, които работи тук, се взима от тази каса и се харчи за справяне с неговия проблем. Това, нали, това има, нали, два положителни елемента. От една страна е доброволно, морално, солидарно. От друга страна, това са взаимоотношения между колеги. Нали, вие всеки ден тук се виждате. Ако седне Влади и открадне от тези пари, знаем какви ще са, нали, пораженията за неговата репутация и така нататък. А никой няма да разбере. Точно обратно. Може би ако Влади е достатъчно хитър, може да не разбере, но в повечето случаи, ако се случи нещо подобно, веднага ще се разбере, веднага ще се, неговите всичките колеги ще имат съответното отношение към него. И плюс това, тъй като парите са ваши, нали, общи, те ще се харчат по много по-разумен начин. Няма да се пръскат по разходи за политици, за командировки и така. Много
често либертарианство и капитализма в чистия му вид се представят като система на човек за човека е вълк, но това, което те слушам по-скоро, солидарността да остане у хората, а не държавата да я изема и те полека-лека да губят този стимул да бъдат солидарни. Това се случва всъщност с в момента, в който държавата е crowd out, нали? Ние го знаем този термин от икономика. Crowd out е частните решения, които са съществували. Mm-hmm. И да кажем в Западна Европа и в Щатите все още съществуват остатъците от тези частни решения, различни ложи, организации, които лека по лека и в момента умират, например, заради Обамакер. Mm-hmm. Може би е добре тук, като поговорихме как наистина да се разпръсва знание, да разкажеш няколко думи. Знам, че European Students for Liberty, да кажеш и за организацията, но и за международната конференция, която ще е събота, 19-ти. Защото това е едно от с подобни събития, мисля, че е най-добрият метод наистина за разпръсване на знания, защото така, в университета, особено към сегашната ситуация, е доста по-трудно да се прокарат едни такива чисти концепции. Съгласен съм с теб за последната част от това, което каза, и всъщност European Students for Liberty, организацията, която аз представлявам в нашия регион, организира множество такива конференции, събития, клубове, които имат за цел да разпространяват тези идеи, за които сега си говорим, на либертарианството, класическия либерализъм, сред студенти и млади хора. И в този смисъл, тази събота идната, 19 октомври, организираме голяма регионална конференция в София. Радвам се, че вие двамата ще се включите като лектори. Като гости имаме също така Красен Станчев, основателя на Института за пазарна икономика, Владимир Каролев, който доста хора познават. Имаме гости от чужбина, например, един бизнесмен и председател на борда на една от най-важните либертариански организации в света, Atlas Economic Research Foundation, основана преди доста десетилетия. Идеята ни там е да срещаме първо студенти и млади хора с тези хора, с тези лектори, като вас, като хора, другите хора, които сме поканили, и в същото време да им дадем възможност да комуникират помежду си. Защото моят опит, нали, защото аз съм се занимавал с това и в чужбина, разговора между млади хора, между студенти, между преподаватели, мислители, журналисти, създава тази атмосфера, в която човек може да започне да мисли за идеи, нали, извън рамките, които са му задали, да кажем, в училище или в университета. Много интересно. Поздравление, между другото, за организацията на подобно нещо. И точно както Владо казва, това е една платформа за разпространяване на идеи, за различна гледна точка. Предлагам така още малко, още с няколко примера да нагледиме концепцията от примери от реалния свят. Знам, в Съединените американски щати последните години имаше няколко действително фрапиращи случая на масови убийства. Влиза човек с автомат в училище и наистина избивам мирни хора, деца, учители и много така в Съединените американски щати, пък и този дебат си го има и тук, че оръжията трябва да са силно контролирани от държавата, да не кажем направо забранени за притежание на частни субекти. Либертарианството обаче, от друга страна, има друга концепция. Интересно е да я споделиш и как се аргументират. Чисто философски това е продължение на идеята, че човек е собственик на себе си. Той има право да защити себе си в момента, в който срещу него има каквато идея агресия. Дали идва от друг индивид, група индивид или държавата, няма значение. Той има моралното право да се защити от нея. И тръгвайки от тази идея, има право да притежава средствата, с които да защити, което е, нали, огнестрелно оръжие, например. Темата е дълга наистина, ако трябва да се впускаме в нея. Ще направим специално предаване. Да, най-вероятно най-вероятно би било добра тема за вашето предаване, но да кажем, много от тези случаи, в които имаме такъв вид насилие, човек влиза и убива хора в училище, това се случва в юрисдикции, където оръжията са забранени и контролирани от държавата. Значи, нали, самата, не се интересува, да. Самата идея, че, нали, когато издадем един едикт на държавата, с който забраняваме нещо, то ще престане да съществува или ще се махне от ръцете на хората, които смятат да го използват по лош начин, ако не е лицемерна, то е наивна. Просто съществува това сравнение. В момента, в който поискаш от хората да си върнат оръжието, тези, които ще го направят, тези са хората, които спазват закона. Именно. Докато престъпниците, те по принцип, нали, са... Априори не уважават законите. Априори не са хора, които спазват закона. Нали, няма да отидат в полицията и да си върнат оръжието. И с няколко изречения, просто много ми е любопитно, тъй като и ти вече си се докоснал до академичните среди в Софийския университет, ако не се лъжа. Каква е
Какъв е твой поглед в последните години? Тенденцията, свързана с образоваността на хората, на студентите, на младите хора с подобни концепции. Не говорим само, нали, либертарианството като тема днес, но по принцип като търсене на идеи, търсене на обяснение за това, което се случва в момента, с няколко изречения. Ами, на мен ми се струва, че имаме хубавата възможност всеки един човек да влезе в интернет, да намери правилните източници и сам да се образова. Тази възможност не е съществувала преди по-малко 20 години. В момента също така виждам, че има и хора, които просто им трябва съвсем малко да ги побутнеш в правилната посока, да им възбудиш съвсем леко интереса и те сами могат да стигнат до много неща, които иначе, учейки и изобщо съществувайки в системата на публичното образование, не биха направили. Нали? За мен самото публично образование дестимулира търсенето на истината, дестимулира критичната мисъл и възможността, нали, всеки сам да се образова и да комуникира с хора, които биха съвсем приятелски биха се включили в разговор с него за икономика, политика, философия или каквото го интересува, е уникална възможност и съветвам всеки, който има такива търсения, да се възползва от интернет, от възможността да контактува с хора. Да, през него. С предаването сме породили интерес. Да, надявам се. Мерси за участието. Аз успехи в събота. Прекъсваме тук. Останете с новинарския блок на България Онер и Милена Милутинова. Boom & Buzz продължава веднага след новините с нашите гости, доцент Ана Кръстева, Слави Бинев и Елисар Башир. Темата – хуманитарната криза в Сирия, бъдещите решения.